Една от големите фирми на пазара, произвеждащи биогорива, е Русенска. Тя е на пазара повече от 10 години. Нейн управител е Димитър Минчев. По думите му, компаниите са изключително обезпокоени от поредния опит на петролните фирми да променят световни тенденции. Минчев допълни, че ако отпадне биодобавката, негативите за страната ни ще бъдат много. Още повече, че през 2009 година страната ни е поела ангажимент да има определени нива на възобновяема енергия. Премахването на биокомпонента ще ни вкара в неизпълнение по този ангажимент. Оттам следват наказателни процедури и наказателни мерки за страната. Друг негативен ефект е за бизнеса, който осигурява работа и на земеделски производители, които ще претърпят сериозни загуби. По думите на Минчев, не е възможно да се реализира идеята биодобавката да не се влага през зимата и да се компенсира през лятото. Причината е, че има изисквания за процент биодобавка, която трябва да бъде вложена. На практика биоетанола не оскъпява горивата, така че с премахването на компонента бензина няма да поевтине. Също се отнася и за дизел. Значи основният ефект от това премахване ще бъде продажбата на по-големи количества петролен продукт, откъдето идва основната печалба на петролните компании. По думите на Димитър Минчев, подобна ситуация не се случва за първи път, а при предишният опит тя е била неуспешна.